Здравейте! Преминаваме към 12 глава. 12 глава на Бхагавад-гита е последната глава от втория сегмент от 6 глави в гита. И това е главата, която се нарича Бхакти йога. В края на 11 глава Арджуна беше насочен от Кришна именно към основната тема, която е кулминацията на цялата гита, а именно Бхакти йога. Йогата на любовта, йогата на предаността, йогата на отдадеността към Бог. От първа до пета глава темата е кое е по-висше? Отдаденост или знание? Съответно devotion или аскеза. Първи стих. Между предано отдадените, които те обожават, медитират върху теб по описания начин и тези, които съзерцават нетленния, безличностен твой аспект, кои са по-висши? Втори стих. Кришна отговаря. Според мен, тези, които са вечно вглъбени в мен с силна вяра и обожават личностната ми форма, с фокусиран ум, са на най-висшия път. Стих 5. Но по-големи са трудностите на онези, чието умове са привързани към безличностната истина. За въплатените този път е изпълнен с страдания. От една страна, тези три стиха са пределно ясни. От друга страна, много често остават неразбрани. Защото когато се тълкуват от западния човек, те представляват определена трудност. Арджуна задава конкретен въпрос. Кое е по-важното? Кое е по-правилното? Медитиране върху безличностния аспект, т.е. гьяна йога, най-общо казано, или търсене на връзка с личностния аспект, или бхакти йога. Това са, между другото, двата основни стълба в духовната практика, независимо дали говорим за източната или за някоя модерна, западна или така нататък мистична система. Дали Бог е с определена форма, дали може по-скоро да приеме форма или не. Западната мисъл към днешна дата поне е много по-лесно резонираща към концепцията за Бог като едно чисто съзнание, лишено от форма, лишено от име, лишено от собствени атрибути. Но в исторически план, в продължение на хилядолетия, независимо дали говорим за западна християно-юдейска концепция или за източна, Бог има форма. Това не означава, че Бог е ограничен до формата. Нали? Това е голяма грешка, която по някакъв начин проистича от елинистичните схващания за божественото. И не случайно в предишна лекция коментирах, че различните форми на богове, които познаваме, са всъщност по отношение на върховната личност полубогове. Тоест аспекти, ограничени по своето време, функция и способности. Но върховната личност е нещо, което може да приема всяка форма, може да съществува без форма и съответно може като активен фактор да приема определени атрибути, с които образ, име, начини, чрез които да комуникира със своите предано отдадени. И съответно Кришна казва: от всички, които търсят връзка с мен, някои я търсят чрез безличностния ми аспект, други чрез личностния, някои я търсят чрез полубоговете, други чрез силите на природата, но на най-висшия път са тези, които служат и които търсят пряка връзка с моята личностна форма. И съответно в 5 стих казва, че тъй като самите хора са обусловени от своята форма, те много по-лесно взаимодействат с божественото, ако то придобие форма. Но, мисля, че вече трябва да е ясно, че дори когато божествената личност, върховната личност придобие форма, тя по никакъв начин не може да се приеме, че се ограничава до тази форма. От стихове 6 и 7 на 12 глава Господ Кришна спасява своите предано отдадени, т.е. обяснява как се грижи за своите предани. Но тези, които ме обичат и ми предават всичките си действия, които ме обожават с изключителна отдаденост и фиксират умовете си единствено върху мен, тези хора, Арджуна, чието съзнание е погълнато по този начин, аз бързо избавям от океана на раждането и на смъртта. Избавянето от цикъла на прераждане е
фундамента за така нареченото спасение на душата. А спасението на душата е основната цел на повечето духовни традиции, на повечето духовни практики. И това спасение, трайното, вечното, абсолютното спасение, отново в контекста на Бхагавад-гита, може да бъде постигнато само по волята на самия Кришна. И той съвсем ясно ни казва за пореден път, между другото, че той се ангажира лично със спасението на своите предано отдадени. Стига те веднъж да са декларирали своето истинско намерение, своето искрено отношение, привързаност, но не привързаност в материален смисъл, а привързаност в един фин, духовен, божествен смисъл към него. От стихове 8 до стих 12 на Бхагавад-гита, 12 глава, се разказва за стъпките към съвършената отдаденост. И стих 12 гласи следното. Знанието е много по-добро от обикновената практика. Медитацията е по-добра от знанието, а отречението от плодовете на действието е по-добро от медитацията. От такова отречение мигновенно се появява мир. Отново имаме градация в различните практики. Обикновената практика, тук става въпрос за обикновената по времето, по което се случва Бхагавад-гита, именно ведическата практика, ритуалите, жертвоприношенията. Знанието, гьяна, което е аскезата, нали, в контекста на този разказ, е по-добро от ритуалите. Но медитацията, т.е. съзерцанието на божествената форма, име, преживявания, е по-добро от аскезата. А по-добро от медитацията е отречението от плодовете на нашите действия. Когато ние не просто се откажем от плодовете, от резултатите на нашите действия, а ги посветим на Бог, ние всъщност достигаме най-върховният път. От стих 13 до стих 20 се разказва за качествата на предано отдадения, който е скъп на Кришна. Давам само един стих от този сегмент, стих 16. Човек, който е свободен от очаквания, който е чист, опитен, безстрастен и свободен от тревоги, който се отрекал от материални стремежи, той ми е скъп. Сега, отново Кришна дава конкретни насоки, но тези насоки не са задължително изключващи на всички останали. Той просто градира и показва посоката, в която един предан на Бог човек би трябвало да се движи, за да може, нали, този двупосочен канал да функционира пълноценно. Тоест, нещо, което човека постига, е компенсирано, но не в един търговски маркетингов обмен, ами в един фин божествен обмен. И колкото ние даваме определени неща на Кришна, толкова той ни дава на нас. Съответно, нещата, които той иска ние реално да му дадем по отношение на нас самите, не са материално обозрими. Той иска отношение, а не иска приношение. Нали, многократно затова и казва, че жертвоприношението не е най-важното. Свободен от очаквания, чист в намеренията си, безпристрастен, свободен от тревоги. Това са неща, които всъщност са изключително полезни за човек. И не само, че са полезни за нас, но те са и предпоставка, те ни правят мили, те ни правят обичани по отношение на самия Бог. Той иска от нас ние да се чувстваме добре. Ще дам и няколко заключителни мисли върху тези втори 6 глави, с което приключваме един голям сегмент от Бхагавад-гита. Бхакти йога е най-висшият и безопасен път. Сега, наскоро коментирахме с мои приятели, че привидно Бхакти йога може да изглежда лесна. Но трябва да ви е ясно, че въпреки, че е достъпна и сравнително лесна спрямо другите пътища, Бхакти йога е изключително трудна дисциплина. В някакъв момент, когато така евентуално говорим за същността, практическите измерения на Бхакти йога, ще видите, че всъщност, въпреки че е много естествена по отношение на човека, Бхакти йога има своите стъпки, своята градация, която наистина
е доста сериозна и бих казал предизвикателна. Друг важен елемент от вторите 6 глави. Само фокусирането върху Бог и почитането на Бог носят всички резултати чрез Неговата благодат. Нали? Лайт мотива, който се повтаряше през цялото време. Тоест, ние се отдаваме, ние се насочваме, ние се фокусираме и по този начин даваме възможност на Бог да ни отвърне, като излее върху нас собствената си благодат. Преодоляването на сетивата, ума и егото се случва автоматично. Да, случва се автоматично, но след определени действия от наша страна. Тоест, постигнал това състояние, сетивата автоматично се преодоляват. Но в началото, ние за да го постигнем, трябва да предприемем съзнателни действия, да извършваме определени техники, ако щете, йогийски техники, именно за да можем да се дисоциираме от сетивата. Не да ги притъпим, не да ги унищожим, а да се разграничим от тях. Защото в началото на нас ни трябва усилие, за да го постигнем, а после, достигайки определена степен на реализация, духовна, божествена, както искате да наречете, вече това разграничаване от сетивата става автоматично. Друг важен момент. Себереализацията се случва автоматично, когато постигнем богопознание. Много ключов момент, защото в съвременната йога, разбира се, автентична йога, не модерната масова йога, ами дълбоката автентична, но въпреки това свързана с съвременния свят йога, за повечето школи основната цел е именно самореализацията, реализирането на аза, self-realization. Или атма-анубава термин, който се използва за да нарече това състояние. Това е момента, в който индивидуалният човек джива, както го наричаме, осъзнае своята душевна, духовна същност. И това нещо се нарича реализация на аза. Но това нещо по отношение на бхакти е само един от етапите. Защото веднъж осъзнали себе си, ние можем от тази позиция на духовно осъзнаване да се насочим вече към изследване и към търсене на връзка с божественото. За хората, които се движат по пътя на бхакти, евентуално, получавайки Божията милост, те автоматично получават и self-realization. Тоест, едното съдържа в себе си другото, реализацията на Бог съдържа в себе си реализацията на аза, но само извадена отделно реализацията на аза е просто предпоставка, но не гарантира божествената реализация. Може би най-важното, за да обобщим, е, че един предан винаги се стреми да служи и да обича Бог и съответно божественото в другите хора.